Хей, аз съм Габи от шоуто на Юни и Габи. И сега ще си говорим за момичета. Така, как да впечатлите едно момиче? Естествено, започнете с комплименти. Това винаги ще го кажат. Не. Първа стъпка. Поздравявайте я, когато тя минава покрай вас. Втора стъпка. Поканете я да излезете, разговаряйте с нея. След това вече може да започнете с комплименти. Алфа, готина рокора, или колко си хубава днес, и така нататък. Нека първо станете приятелчета, то след това ще се види дали тя ще се падне по вас. Но ако спазвате всичко, което ви кажа, може да стане. Винаги се усмихвайте пред нея. Не се правете на големи пичове, защото матките го мразят. Гледайте винаги да бъдете себе си. Не копирайте друг, ако примерно тя си харесва някой момиче. Никога не го копирайте. Споделите тайни с нея и покажете, че тя може да ви се доверява. Така може да сподели много важни неща, които на никой не е споделял, дори на нейните родители. Това бяха моите съвети към вас. Дано ви послужат. Обичам ви!